В северната част на чешката столица Прага рухна пешеходен мост над река Валтава, дълъг 253 метра. Пострадали са 4 души, които са откарани в болница. Бетонният мост над река Валтава се е срутил около 13 часа местно време в събота. Двама от ранените са в тежко състояние. 60-годишен мъж е поставен в изкуствена кома след инцидента. 63-годишна жена е хоспитализирана с множество наранявания, посочват местните служби. Медицинска помощ са получили още двама мъже на 34 и 43 години. Чешка компания припомни, че неотдавна компанията, отговаряща за мостовете в Прага, е сигнализирала, че стоманените въжета, поддържащи моста, са корозирали. Построен през 1984 година, мостът съединяваше Императорски остров на Валтава с района Прага-Троя, където се намират столичният зоопарк и ботаническата градина.